следващата година, нали така? Добро утро, госпожо Стена. Добро утро. Ами искате да вземете най-милото на хората? Ракията и сланината. Няма такова нещо. Значи, това, което говорят тези хора и което аз преди малко чух, разбирам, че те просто не знаят за какви промени става дума. Първо, това, което не е променено и е в закона от момента на влизането в България в Европейския съюз, това е, че всеки един човек, който има собствено грозде или собствени плодове от собствено производство, не от закупени, може да вари преференциално на половин цена, на половин данък, ракия до 30 литра от 40 градуса. Вие да познавате някой, който вари 30 литра от 40 градуса, защото аз такъв не познавам. Аз не познавам, но със сигурност има доста така, хора, които си варят. Това са правилата, които, за съжаление, действат от 2007 година, но те не се спазват и това се видя от репортажа. Хората, които участваха в репортажа, казаха едно към едно. Ние варим, за да продадем и да оцеляваме. Само че правилата са за собствена консумация от собствено производство грозде. Всеки, който вари за продажба, трябва да плаща акциз в пълен размер, трябва да е регистриран производител на алкохол. Хората казват, по правилата на митниците. Варим, ето, наистина, един господин каза, продава, може би. Това имаше предвид, че се добавя някакъв... Господин Хикимян, ако погледнем статистиката, ще видите, че половината от производството на грозде в България, само на грозде, не на плодове, отива в винпромите, откъдето се произвежда вино и ракия, а другата половина изчезва. Тя изчезва точно през тези казани и през варенето на ракия в количества надвишаващи с пъти разрешеното от закона. Закона не е променен. Пада сега, пада ето 500 литра, да не падне. Чувал съм хора, които си варят водка в тенджери под налягане, да не вземете да облагате и тях накрая. Така да стане. Искаме да има правила. Искаме тези правила да се спазват. И ако тези правила, а виждаме, че те дори не са били известни на хората, не се спазват, държавата едно по едно трябва да влиза във всяка една сфера, където те не се спазват. Това е истина. Знаете ли, попаднахме вчера с колегите на една статия. Тя, между другото, е от 2013 година. Менда Стоянова обича да готви постно. Сега, какъв бюджет сготвихте, госпожо Стоянова? Постен ли е, гювеч ли е, какъв е или има малко месце вътре? Ами, да, обичам да готвя постно, но това няма общо с бюджета. А може би с сланината, за която споменахте в началото. Защото тя не е постна. Ами, значи, гювеч с малко сланинка вътре. Вчера премиера Бойко Борисов, между другото, се изказа по повод сланината, ракията отново беше включена вътре за това, че хората трябва да се грижат за здравето си. Не може да се заделят и пари за здравеопазване на хора, които нямат хранителен режим. Сега това е една друга дълга тема и мисля, че тук трябва да има преди всичко образование и просвещение. И то на малките деца, на младежите и едва тогава на по-възрастните. И това няма да се случи нито с допълнителни данъци, нито с допълнителни санкции, а с ваша помощ. Чисто с вашите предавания, с популяризирането на тая истина. Чисто по бюджета обаче и ГЕРБ и Симеон Дянков станаха известни с постната пица 2009 година, далечната вече. Нека да чуем обаче Симеон Дянков каква оценка даде на бюджета сега, за да го коментираме него и започваме по перо по перо. Тиха, незабележима пица. Няма да се запомни с нещо особено. Но дори не е и постната пица, която вие показахте в началото на управлението. В Европа икономиката е много по-добра сега, отколкото беше преди 3-4 години. От тая гледна точка би трябвало да има и допълнения към гарнитурата. Не виждаме някакви допълнения, но виждаме по-голям дефицит и съответно по-голям дълг. Това в бъдещето ще е проблем на няколко правителства, защото ще се наложи да се дигнат данъците. Това всъщност е големия проблем. Така, ще се вдигат ли данъците, дефицита голям ли, пицата наистина незабележима ли, както каза Симеон Дянков? Дефицита намалява от 3% през 2015 на 2% през 2016. Средносрочната прогноза показва, че той ще продължава да намалява, само че не толкова стръмно, колкото му се искаше на господин Дянков и колкото той беше планирал, когато беше финансов министър. А просто по-постъпателно, по-бавно.
Лично аз смятам, че консолидацията на бюджета, често употребяваме тая дума, това означава намаляването на дефицита, трябва да се случва с по-бързи темпове, защото 8-ма година България е на дефицит. И този дефицит се финансира с дългове. След това говорим за увеличение на дълговете. Ами няма как. Хем да си на дефицит, да харчиш повече, отколкото изкарваш, хем да нямаш дългове. И прословутата дългова спирала. Само че господин Дянков каза нещо много важно. Това ще е проблем на няколко правителства и неминуемо ще се стигне до увеличаване на данъците. Дългова спирала няма и няма да има, защото дълговата спирала, пак казвам, е свързана с дефицита. И ако дефицита върви надолу и той се консолидира, бюджета се консолидира в рамките на следващите 2-3 години, дългова спирала няма да има. Дългова спирала се явява и Гърция е попаднала в нея, и много други държави, когато се вземат дългове не само за покриване на дефицитите, когато тия дефицити са в големи размери. На фона на Гърция ние изглеждаме дори да, прекрасно. Но да, ще се вдигат ли данъците? Премиера Борисов даде съвет на големите кметове да не бъдат толкова големи популисти, а да предприемат мерки, с които да финансират собствените си общини. Ще се случи ли наистина това? Първо, аз смятам, че общините трябва да обърнат сериозно внимание върху събираемостта на данъците си, на техните местните данъци. Защото в много от общините, с които числа аз съм запозната, има изключително много недобори, така ги наричат те. Това са и стари задължения, които не са събрани. И ако те започнат да работят в сферата на събирането на данъци, смятам, че веднага ще се почувства в приходната им част. Добре, но говорихме с голяма част от кметовете. Едва тогава може да се говори за преразглеждане на някои данъци, ако това е необходимо. И тук, знаете, местен данък е данъка върху автомобилите, данъка върху имотите. И това са данъци, които се използват от общината за покриване на разходите по средата, в която живеем, по улиците, тротуарите, пътищата, чистотата, детските градини, образованието и културата. Това е нашето самооблагане, за да живеем в културна среда. Да, въпросът е кога ще се стигне до него? 2016-та, може би не 2017-та. И ще бъде ли спазена все пак препоръката от страна на министър-председателя? Аз мисля, че вие неправилно така експонирахте неговата реч и извадихте от контекста това, че данъците трябва да се вдигат. Да. Нека да я чуем, за да видим дали правилно сме разбрали или не, министър-председателя Бойко Борисов. Искате ли да направим един експеримент? Да станат тези кметове, които имат дългове на общините. Станете да ви видя, защото утре ще дойдете при мене. Така, благодаря, свърших се с експеримента. Сиреч, имате дългове, чуйте каква ви е логиката сега. Имате дългове, но не искате вие да си ги съберете в населените места, където живеете, а искате като дойдете при мене да ви извада. Не искате да си съберете парите от таксите, защото искате да сте готини и добри, това го разбирам. Но и ние искаме да изглеждаме така. Местните данъци и такси са инструмент, с който вие можете да оправяте бюджетите си. Къде в Европа има, като искаш да живееш в Виена или искаш да живееш в Мюнхен, там данъците са други. Таксите са други. Ако искаш да живееш на село, там са други. Готини и добри, но с дългове. Ами да, откъде се появяват тия дългове? Харчат повече, отколкото имат. Това е. Аз не чух никъде в неговото изказване да казва, че данъците трябва да се вдигат. Той каза да се съберат данъците. И наистина данъците в София трябва да бъдат по-високи от данъците в едно друго малко населено място, защото да живее в София е по-скъпо, изискванията на живеещите в София са по-големи, иска софиянец да има и гостите на София, и идващите в командировка в София широки и хубави булеварди. Това струва пари. И не може постоянно да бъде финансирано от централния бюджет. Като казахте, госпожо Стоянова, гостите на столицата, такса Перник за коли в София предлага бизнесът. Възможно ли е това да се случи всички работещи от Перник, Кюстендил, Дупница, Благоевград или съседните общини, които пристигат тук през деня, да плащат повече? Ето един пример как перничани плащат данъка върху колите си в Перник, а всъщност разбиват софийските пътища, движещи се в тях. Но тук въпросът не е да бъдат облагани с някакви екзотични данъци, като този, който тук ще ме прочетахте, а да има
градски транспорт, в София мисля, че нещата вървят с много бързи темпове, особено след метрото, буферни паркинги и високи такси за паркиране в града, който ще спре паркирането и движението. Ви ходили ли сте в Лондон? Да, ходил съм. И знаете как се паркира в центъра на Лондон? Не паркира, как се влиза в центъра на Лондон? Просто не се влиза, ако не си платиш... Сложно е. Много висока такса. И тогава там няма коли, които да задръстват, да бъдат паркирани по улиците или да правят дупки в центъра. Това имаше една версия, София мой малък Лондон, но София е много далеч от Лондон. Ами, далеч е, малък... защото менталитета ни е далеч, защото ние само искаме, но не искаме да даваме, искаме някой да ни го направи, имаме претенции към този някой. Това обикновено е държавата, някаква имагинерна държава. Има някаква държавата имагинерна държава, ние, обаче казват 97 лева ние. За винетка да. И хората скачат за това нещо. Дали са с Поршета или не, повечето от тях със сигурност не са. Но ето, може да покажем и не снимки сега, докато тече разговора. Ами аз ги гледат сутринта, те да, бяха, да. Те първо са всяка сутрин ние и същи, да. Дупките са едни и същи. Ами, вижте, тук можем да водим разговор от това, кое е първичното, яйцето или кокошката. Значи, има дупки, защото няма приходи. А за да се запълнат дупките, държавата трябва да извади пари. Откъде да ги извади? Има два варианта. Или да ги извади от нашите данъци, които плащаме всички ние, или тези, които се движат по тези пътища, чрез винетките да си платят такса, тези пътища да бъдат добре. И мен второто ми се вижда по-справедливо. Защото този, който ползва, който има претенции, той трябва да плаща. Колкото до този път, който показвате, аз много се съмнявам, че това е път от републиканската пътна мрежа, чието ремонт и реконструкция се финансира през винетките. Ние се доверяваме на човека, който ни спрати сигнал да казва, не, че е с винетка. Това най-вероятно е път, който не е от републиканската пътна мрежа, но това не е от такова голямо значение. В крайна сметка всички трябва да знаем, че републиканската пътна мрежа, която има в България, тя е над 20 000 км. И тя ще продължи да се изгражда, да се доизгражда и тя трябва и да се поддържа. Защото сега използвахме страшно много европейски средства за да направим магистрали, първостепенни пътища, но те трябва и да се поддържат. И трябва да се поддържат с парите на тези, които ги ползват и които искат да се движат по хубави пътища. Това е истината. Не можем да не плащаме и да имаме добра среда за живеене. Това е. Започнахме с постните ястия, блажната сланинка. Все пак за вас бюджет 2016 какъв е? Какъв ордьовър е? Не, аз не обичам да слагам етикети на бюджета. Мисля, че това беше една така шега на господин Дянков, която вие поднесахте така и във времето се повтаря. Бюджет 2016 е възможният бюджет. Този, който нашата икономика с нейното ниво на развитие, с очакваното и развитие, с ръста, който очакваме в нея, може да си позволи. А можем ли да си позволим вдигане на заплатите? Защото хората казват, ние ще плащаме по-високи винетки, но нека да имаме цена на винетки, но нека да имаме по-високи заплати. Кои заплати, господин Хекимян? Заплатите на държавните служители, на чиновниците, както ги наричате вие. Или пък на учителите. Или на учителите, на които се повишават заплатите 2016 година 150 милиона повече за образование. Или на работещите в библиотеките, галериите и музеите, на които се повишават заплатите през 2016. Смятате ли, че наистина заплащането е достойно? Ама как си мислите, че трябва да се повишават заплатите в бюджетния сектор, чието заплати се финансират от данъците на работещите в частния сектор. Не съм финансист, но като всеки един човек, който не е специалист и не е финансист, съжалявам, иска рязко покачване на заплатите. Вие искате ли рязко покачване на вашата заплата? Обърнете се към вашия работател или искате от държавата, искате от мен през бюджета? Говорим, няма как да говорим стане. За хората, които обучават децата, нашите, говорим вашите за хората, деца, лекарите, които ни лекуват, хората, които ни управляват. Говорим за хората, които се финансират от бюджета и които се финансират и получават своите заплати от данъците, които всички ние плащаме и най-вече вие, работещи в частния сектор, произвеждащи вие в случая медийна услуга, някой друг хляб, друг масло. За тях говорим. За данъците, които тези хора плащат, за да осигурят заплатите на работещите в обществения сектор. И тогава заплатите на работещите в обществения сектор могат да скочат, когато преди това скочат заплатите на работещите в реалния сектор. Добре. Аз си мисля, че оправдание по принцип винаги има. Това не е оправдание. Но възможният бюджет е този за 2016 година. Аз искам да ви кажа, че 2016 година наистина има стъпка в посока повишаване на някои заплати в някои системи, които бяха рязко изостанали и две от тях аз споменах. Благодаря ви, госпожо Стоянова. Менда Стоянова, председател на бюджетната комисия в парламента за възможния бюджет 2016.